Здравейте, приятели! Днес искам малко по-подробно да ви запозная с индикаторите в Granzio Studio, тези, които се намират в финала на всеки продукт, както и с процесите, които изпълнява Granzio Studio. Ще започнем първо с това какво прави Granzio Studio и как го прави. Първата стъпка или първия процес, който изпълнява Granzio Studio, е зареждането на вашите айтеми, артикули вътре в Granzio Studio от eBay. Тази стъпка става от този начален екран, който повечето вече от вас познавате. Тук с натискането на бутона Load Active Listings зареждаме всички артикули. Както виждате горе, индикатора съобщение светва в зелено, което ни казва, че всичко е заредено. Това е първият процес, който изпълнява Granzio Studio. Вторият процес е свързването на артикулите в Granzio Studio с някои от нашите доставчици. Тук горе, в случая Amazon, Walmart, Overstock и така нататък. Всички вече сте забелязали, тъй като въпросите са много, тези индикатори отстрани, и днес ще се спрем по-подробно на тях. Така, след като извлече артикулите от вашия eBay акаунт, Granzio Studio ги налива във вашия акаунт в granzio.com. Хубаво е това наливане да става поне веднъж месечно, за да рефрешвате самите артикули, но ако непрекъснато качвате нови артикули или сваляте, е хубаво да го правите по-редовно. Т.е. ако искате да си виждате новите артикули тук, трябва да ги лоудвате листингите след всеки артикул, когато решите да ги обработвате. Следващия индикатор е извличане на цените от Amazon. Следващия процес, е извличане на цените от Amazon и от Walmart. Това извличане става или ръчно, или автоматично, в зависимост на какъв режим сте. Това го видяхме вече от сетингите. Настройките на сетингите, дали сте пожелали ръчно да работите или автоматично. Ако сте на ръчно, чрез Grab Amazon, Grab Walmart. И след обработка на всеки един артикул, последният процес е апдейтването на eBay. Отново или ръчно, или автоматично, пак в зависимост от вашето желание. Сега, по-интересно случай, какво означават тези индикатори? Първият индикатор, LGB, означава Last Grabbed, т.е. кога последно е взета цената от съответния ви доставчик, дали е Amazon, дали е Walmart. При автоматичен режим това става често, но ако сте на ръчен режим, това става само единствено когато ви натиснете някой от тези бутони. В случая този индикатор Last Grabbed е плюс 2 часа, което означава, че повече от 2 часа не е имало никаква активност по извличане на цени. За да имаме ли някъде зелена, ето да, тук ни е по-малко от 2 часа, което означава, че тази цена е извлякана скоро или най-малкото в рамките на 2 часа. И целта, вашата цел е всичките тези индикатори на Last Grabbed LGB да е зелена. Ако тя всъщност не е зелена, вие не можете да изпълнявате никакви други функции по апдейтване на цена в eBay. И това е така, това е направено с цел да не апдейтнете eBay с някаква стара информация. Затова първата стъпка е да грабнем цената. Но тъй като нашите повечето артикули на този тестов акаунт са Do Not Check, което означава, че не проверява цена в Amazon, Walmart и така нататък, тези артикули ще си останат червени. В момента ще работим само с последния тестов артикул, където Last Grabbed индикатора е зелен. Следващия индикатор LUP означава Last Update. Last Update, това е обратната информация в eBay. Т.е. кога за последно от Granzio Studio е апдейтната информацията в eBay. Отново, ако е червено, означава, че повече от 2 часа няма никакво движение.
В случая тук сме го оставили на ръчна настройка, за да се види, че ето променена е цената в Amazon. Нашата цена обаче горе в eBay не е апдейтната. Ако искаме да апдейтнем, трябва ръчно да натиснем Update eBay и тогава цената ще се изравни с цената в Amazon, ще бъде апдейтната и Last Update индикатора ще светне в зелено. Нека да го направим да видим дали ще се получи. Извинявам се, телефон не спира да ми звъни. Изчакваме връзка на Granzel Studio с eBay. Update eBay. И Last Update индикатора светва и той в зелено. И както виждаме, цената от Granzel Studio и цената в Amazon, в eBay, извинявам се, са ни абсолютно еднакви, т.е. вече са ни изравнени. И последния индикатор PMU означава кога последно сте имали някаква активност по движението на вашия акаунт в Granzel Studio. PMU означава Plus Minus Update. Т.е. в рамките на 12 часа можете ръчно да правите еднократна промяна на плюс 0,01 цент или минус 0,01 цент. Това, както знаете, е с цел да има движение по акаунта ви и eBay да изкарва артикулите по-напред. В случая това последните 12 часа не сме го правили и затова нашия индикатор PMU свети в червено. За да променим това, натискаме плюс 0,01. Изчакваме отново връзка на Granzel Studio с eBay и индикатора ни PMU светва в зелено, което означава, че ние в рамките на последните 12 часа имаме промяна на цената. Както виждате, цената в eBay стана с 1 цент по-висока. Сега, ако искате да направите, тъй като след като изпълните тези операции, в рамките на 2 часа не можете да правите никаква промяна ръчна. За да можете да правите тази ръчна промяна, има един малък трик. Отваряме зелената чавка и е необходимо да променим нещо тук или тук или тук, за да може все едно, че този артикул сега влиза в редакционен режим. Променяме примерно процентите на 15. Запазваме и се връщаме отново на Show Active Listings и както виждате, индикаторите отново светят в червено и вече можем да правим промени, с които да апдейтваме или да редактираме цената или доставчика. Благодаря ви за вниманието. Успешни продажби в eBay!